Здравейте, аз съм Шерол Хекс и добре дошли в следващия епизод на Самоубийствения дебелак. Преди да започнем, за хората, които не знаят, направил съм график в комьюнитито ми на YouTube канала. Кога ще бъда на живо, така че утре в 10:00 сутринта започваме със следващия стрим на GTA 5. А сега, нека убием това прасенце. Добре, това е нещо като тамагочи. И имаме яйце. Годината е 2000-та. Тъй, това което трябва да направим е съответно да го излюпим. Нека натиснем това. Влизам тук. И... Алеле, мале. Яйцето се щупи. Ооо! Малко прасенце! Това е желе! Хи-хи! Мога ли да седна върху тебе? Да те разплюкам? Ех, за жалост не мога. Оле-ле, ама ти пускаш шаките ли бе? Ужас! Това какво е? Туалетна? Мога да ти чистя. Оу! Добре, чакайте. Трябва да бъде чисто все пак. Хоп, някъде другаде. Отцапал ли си? Я да видим. Като гледаме чисто, да оставим този парцал. Ето, опа, така се бъгна. Ето тук, внимай да не го погълнеш. И имаме плейграунд. Оле-ле, ама и тука било мръсно. Добре. Да вземем и да почистим навсякъде. Предполагам, трябва да бъде чисто преди да премина нататък. Добре, че и тук имам такова за парцала, за да не се разкарвам навсякъде. Трябва да се грижим за него, да го храним, да си играем. Така поне предполагам, за да порасне. Трябва да му дам и да хапне. Къде обаче имаме храна? Ей, малчо! Искаш да си играйкаме ли? Хайде! Какво да те прави обаче? Добре, ще ти взема топката. Хи-хи-хи! Ела тука. Накъде я буташ, бе? Ей, пусни! Добре, след като се наиграе, предполагам, ще си легне да спи тук. Какво е това? Тук трябва да му сложа паничката. Май. Сега ще видим. Някаква храна. Или... Поне така мисля. Да, точно така. Ей! Ох, моето прасенце! Да му сложим още! Надявам се да си гладно. Само да не умреш. Браво. Ще отида да видя неговата характеристика. Ето тук. Години 350, уоу, и още си гладно. Ами добре, сега ще ти сложа. За жалост ще трябва малко да се поразкарвам, за да гледам от какво се нуждае. Но няма проблем. Доста интересно ниво. Яш. Още малко. Няма да откажеш, ти си ми приятелче. Ето така. Браво. Нека видим сега какво следва. Ами, всичко ти е на макс. Това е добре. Предполагам, сега е време да преминем още напред. Оле-ле. Колко години минаха, бе? То стана на 750. Абе, живо ли още? Оле-ле! Дали не е умряло? Чакайте. Уоу! Ти си колкото мен станало, бе? Чакай сега. Трябва малко да почистим. Сега ще ти дам и топката. Чакай, спокойно. Ей. Как да я взема от теб обаче, бе? Ела тука, прасенце. Ела. Ела да те разкарам насам. Оле, де. Ритнах ти лайденцето без да искам. Трябва да му почистим. И да го направим хепи. Добре, ще го направим. Преди това обаче да почистим. Нещо ми се струва, че игрите сами ме научиха. В повечето игри вече чистя. Аз съм буквално чистачка.
Тази стая е чиста, да се прехвърлим към другата. Оле-ле! Светът е станал ужасен, бе, погледнете. То няма къщи, няма нищо. Така. Още малко май остана. Я. Май навсякъде изчистихме. Ало не. О, ето го бе. Така. Вземаме. Алелуя и готово. Сега. Трябва да те направим по-щастлив и да те нахраним. Къде си пращо? Ела тук. Дай топката. Хайде, идвай с мен. Това чудо не иска да ме следва. Добре. Нека му напълним чинията. Колко ли ще трябва да изяде? Може би повече от преди, защото е по-голямо. Ела тук. И. Ела. Сега как ме следваш? Преди стопката не пожелава, но когато видиш храна и веднага тръгваш. Колко ли години още трябва да минат, за да пораснеш? Абе, ти направо и чинията ще глътнеш още мъничко, а? А после какво ли трябва да направя, за да ме изяде, или той сам ще ме изяде? Така, като гледам сам. Преди ти трябваха 4 купички. Сега може би повече, или винаги ще е същото, не знам. Няма да е зле да оголемият малко и купичката. Така, я да видим сега от какво се нуждаеш. Ами, още щастие ти трябва. Охо, готови сме на 100%, след малко игра с топката и всичко е готово. Минаваме към 3000 и коя година? И 300. Патенце? Аз мислех, че ще бъде желенце, а ти се оказваш именно патенце. Оле-ле, като гледам, все повече е започнал да оплесква, което не е добре. Само дано не се и оголемяват, защото не искам да бъдат по-големи от мен. Мога ли по 2-3 да атаковам? Мога. По 2 е, ама мисля, че е достатъчно. Така иначе целият парцал ще стане мазало и няма да ми даде. Така, супер. Това легло защо е сложено? Само за украса. Трябва да го направят. Охо, как се мърда само. Трябва да го направят и да спи. Но сега малко трудно да го повдигна и да го сложа да спи. Ох, значи пак трябва да му вземам топката, за да идва. Айде, патио, тръгвай насам. Ама ей, виж ме бе. А така. Така, като магните тази топка. Супер. Почти стигнахме. Така. Поставям ти топката тук. И е време за ядене. Ама стига си ритъл на там. Айде яш. Айде бе. Леле, трябва да ти го сервирам, за да го хапнеш. Пууу. Че и мързелив се оказа. Винаги си рита топката в някакъв шиба нъгъл, дето после не може да си я вземе и трябва да му я взимам. Така, супер. Накалва се. Защо ходиш на едно място? Интересно. Яш. Пък и го мързи да се помести, бе. Трябва да му го бутна точно до устата. Готови сме. Сега трябва да си поиграйкаме с теб. Хайде. Ела наляво надясно. И... следващият път обаче май вече ще си достатъчно голям, за да ме изядеш. След около една минута подскачане, най-накрая всичко му е на макс. И сега ще стане на не знам си колко години. Не знам това чудо как живее толкова дълго, но искам я да живея 1000 няколко години. Оле-ле, какво ли чудо? Сега де, къде си? Превъртяхме играта. Мисля, че вече трябва да ме убие. What? Дъртьо! Какво правим сега с тебе? Това май не трябваше да се случва. Погледнете го! Голям и нещастен паток. Май съм го прехранил.
Какво направи, бе? Добре, ето сега! Ау! Това съвсем случайно го направих. Явно съм оцелил комбинацията. Помислих, че трябва да върна назад, понеже имаш опция да върна от началото преди да се излюпи. Но явно всичко е било наред и ето, че ме уби. А сега ще бъдем на екзотичен остров! Йей! О, бира! Това е бирен остров! Какъв рай за този дебелак! Не мога да спра музиката. Предното ниво беше лесно с патенцето, но това изглежда, че ще ни позабави. Тук имам кокошче. Това кокошче предполагам, че трябва да го направя нещо. Да го пъхна тук. Ако влезе обаче... ще спреш ли да дърпаш бирата? То обаче не иска да влезе. А, бъгна се. А не, ето го бе. Да, май ще трябва да го запушим това нещо. Но не и с кокошчен. Май трябва да направя така, че този бирен вулкан да изригне. Поне на мен ми прилича на вулкан, пък не знам. След като тръгнах по друга рекичка, отново попаднах на същата глава, която пие от бирата. Така че вече силно съм сигурен, че трябва просто да ги запушим. Но как? Това е големият въпрос. Опана! Намерих трамплинче! Ще го взема с мен! Охо, здрасти, маймунке! Вземам това. С тази топка мога ли да щупя това там? Добре бе, за какво са ми тия тука плюшени глупости плюс тая топка? Защо не мога да я хвърля? А да му се не види. Ама аз влязох вътре. Добре. Ако просто... така, бутам. Аз съм малко нагъл, направо си влязох и ги бутнах. Въпреки че трябваше май да я хвърля, но не ми даваше да я хвърля. Все та, да излизаме. Оооо! Тук намерих бутон. Я да го натиснем. О, супер! Отключих си нещо. Нека проверя. Така. Може би сега ще разберем какво трябва да правим. Хоп. Хоп. И последен скок. Какво стана, бе? Това пропадна. Няма значение. Коркови тапи! Добре! Значи трябва да използвам тях, за да запуша онези усти. Добре, че го видях. Сега си подсказах адски много. Ами, да запушим устата на този тук. Ето така. Тя дори сама влезе. Аз не съм я натискал. Видяхте, че и бутилката започва да се пълни. Добре. Сега трябва да разглеждам по-внимателно тези неща, които се намират в страни от острова. Ами хора, обиколих абсолютно всички места около острова и не намерих коркова тапа, което значи, че трябва да търся на острова. Тук открих нещо интересно. Има знак за кокос, което значи, че трябва да сложа кокос. Retard alert class! В замяна може би ще получа тапичка. Я да видим. Хоп! И сега какво? Един не стига ли? Оооо! Вижте, тая маймунка държи коркова. Ах ти гадино! Чак сега. Може би ако си взема трамплина, ще успея да я взема. Както си се разхождах и съвсем случайно видях проклета маймуна да ми държи тапа. Ето ти кокошче маймуно, ще дойдеш ли? Ах ти! Ох, добре, хубаво, открих я. Проблема е, че това е само една тапа. А пък как ще успея да открия другите тапи, не знам. И дали изобщо така ще успея да я взема?
Не! Как да те излъжа, бе? Тъй, да му се не види, проклета маймуна! Намерих още едно бутонче. Случайно. Какво стана, ако го натисна? What? О, супер! Благодаря ти, Боже! Това ниво го играя сигурно вече от 20 минути. Предното беше хиляди пъти по-лесно. А, какво става? Не мога да скача тук. А, мога, добре. Хайде, скачай, бе. Това е много високо. Тук не мога да се кача. Сега, какво ще правя? What? Нещото изчезна поради моето бавене. Аз какво да направя? Ами така няма да мога да се кача и това за момента трябва да го оставя. А пък междувременно се сетих, че на онова павилонче, ето там, има разни куклички. Което значи, че може би ще подлъжа онази там маймуна. Оу! Тази тапа откъде се появи? Сякаш падна от небето, what? Ами... Добре! Аз съм доволен. Сега след като занеса той, се надявам и да ми даде другата. И както виждате, бирата почти се напълни, а с това тука бутон нямам никаква идея какво да правя. Ето я маймуната, ето го и трамплина, моля ти се. Моля ти се, слез и си вземи играчката. Ето ще се отдръпна. Ня ли искаш, бе? Ще си поиграеш ли с тази топка? Ай да слезде! Какво искаш да ти дам? Ще се опитам да я хвърля стопката, дано се получи. А! Добре. Я пак да пробваме. Хоп! Оу! Оцелих я! Супер! Ами, ето че взех още една тапичка. Оу! Остана ни само още една тапа. Която обаче видяхте, може би къде се намира някъде доста високо. И сега... Хрумна ми много штура идея! Ще активирам онези да се покажат от земята. И ще сложа трамплинът там, където това нещо се появява. Само да не го изхвърли някъде много надалеч. Сега ще видим. Чакайте. Активирам този бутон. Тези се появяват, след което падат и аз ще поставя трамплинът там, където не успявах да се кача. Ами не, шибаният трамплин остава вътре в скалата. Еми аз какво да направя тогава? Как да се кача до там? Ами до тук ще приключим с този епизод. Ако трябва, без да снимам, ще се опитам да открия последната тапа, но трябва да я открия, защото иначе не можем да преминем натам. Надявам се клипа да ви е харесал, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и утре сутринта ви чакам на стрима. Бай-бай!